Здравейте хора, аз съм Слави. И днес аз играя... Ами... Аз? Кой друг да играе? What the fuck? Какви ги ръся? О, тук няма хора. О да, от тук взимаме то. Крайния чест. Днес си игра Survival Games в Badland. И дано да... Добре. Не знам какво се случи, но вече съм почти фуаран и съм спечелил играта. Днес игра с Survival Games. О! Така става като каже голяма дума. О, не. Добре. Аз вече съм почти фуайран. Това е един приятел от стримчето, с който се запознахме. WGPG. И днес той е много приятен човек. И ме попита дали може да... Не ме попита, аз нахално го... Такова в клипа. Та днес казах, че ще има такова стрим преди малко. Ох, боже. 2 секунди. Така. Ох, ма боже, аз викам, че някакъв силен ще ми скача. Той вчерашният пикло, дрисло, че чак и ябълката си изядах. Ела тук бе, златен мой. Ево, и оцелим из двете. Добре, добре. Заради него си изядах ябълката, защото мислих, че е някакъв цепен. Неадекватен съм в момента. Тръгна да ги бръщолевя. Какви ли не. Ще ме простите, но е... Твърде рано. Да. Твърде рано. Твърде рано. Отивам си правя... Аз нямам такова карките. Ще намерим по пътя. Да си направя... Меч. Железен меч. Железен меч. О, тук долу има някакъв. Така. Охо. Този вече ще бъде опонент като опонент. Дап. Чичак стреля. Окей. Да умира. Така. Някой се опита да плува в лава. Не знаеш ли, момче, че да плуваш в лава не е на късмет? Ще да загубим ето така. Да. Ако имах още едно айрон, ще е много хубаво. Още две, да. Едно. Още едно. Да. Ще може да си направи и айрон каска. Та днес, дами и господа, стримвах и приложих една нова тактика в стримването. Ако мога да нарека тактика, да го кръстим тактика. И съм изключително приятно изненадан от крайният резултат. Ага, някой го е ограбил тук това. Те на мен ще го оставят, нали? Кръци! Кръци! Охо, гъга. То се развиха нашия човек. Аз имам 3 кила. Само трички. Не вика кил. Развиха се, развиха се. И... Да. Аз имам ли храна?
Имам два моркова тук и пет стрели. Така, много обичам се качаме тук. Не знам, много обичам да карам дед мачи от горната страна. А, кой стреля тук? А, той стрелял тук. Добре, аз ще го... Оцелил го. Бой по то. Не, че сме тим. Не сме тим. Бой. Бой. А, така. Бой. Абе. Стоп. Стоп. Реджен. Реджен. И атака. Значи... То не пише като хората. Така, ще го изчакам се реджене. Да ме атакува, за да е честно, все едно, да, все едно сме се сбили. Защото аз го нападнах, той си мисли, че сме тим. По всъщност не сме. Тук има пера. Ще крафтирам екзодия. Да, така се случва понякога. Охо. Охо. Кой? Айде, сега да видим. Опа, къде го изстрелях това? Опа, е това къде го изстрелях. Майко ми, какъв съм зле. Оп, май лагна някой. Е, убих го. Ами, да. God damn. Люп. Мисля да изигра още една, защо... Гангак. Защото миналата... Не, че не беше хубава, но... Накрая това да се стана... Не ме изкефи толкова. И защото пича си мисли, че сме ти, а всъщност не сме. И... стана... Кофти. О. Добре, бягай. То дали ще тръгне, се връща. Не, не тръгна. Е. Жалко. Щях да го изненадам да му правя копка. О, боже. Да, затова ще изигра още една. Добре. Аз все пак го изненадах да е. И му направих копка. Обаче... Айде, прави стреле. Те клички се намерят лесно. Да, но сега ако нямам кличка за меч или нещо такова, ще се изям. Ето. Първата част. За меча. Е, там ще бъде втората част. Сега няма да имам кличка, нали? Е, не беше баш втората част, да, ама... не съм се само прицакал толкова. Добре. То пича откъде влезам тук. Явно тук има вход, изход и някак такива. Цап. Минаваме. Тук Redstone майстори са правили това мап. Мастъри по-точно, не майстори. Там е спаун. И отиваме направо. Оху. Тук е пълно с хора. Така. В принцип, знам, че те често са обрани. Искам да виждам и колко стрели имам.
Добре. Катнис. Нали така се наричаха тия скилове, дето стреляш. Охо. О, то си явно е победил файта. Да. Като гледам, какви хубави неща има. Излез. И пак имаме бая стрели. Цак. Едно дъма. Добре, тук по принцип знам, че има крафтинг. Така че няма от кого се притеснявам. Клечки. А крафтинга къде? Явно не е тук. Но се сещам къде друга да има крафтинг. Тук има крафтинг. Добре. В момента играя в таковата. В английските сервери или там, не знам как са. И искам да ме извини. Да ме извините. Ако говоря прекалено бавно, повтарям или се замислям прекалено много между изреченията, които казвам. Но просто сивото ми вещество в момента функционира по-бавно. Слизай надолу. Цак. Какво му си хареса? Той само. Така. Между другото, за първи път идвам тук. Така че ако фелна на джъмп, както в момента става някакъв опит за фел на джъмпа. Не се сърдете. Но ме за първи път. Напоследък и аз гледах бая клипове. И аз учих това онова за маповете. Така че вече не съм толкова нов в този сервер. И си знам горе до нещата. Нали сещате? Сещате са ви, знам аз. Мале, само не и тим. Мале. Защо сте тимове, бе? Хора. Не бъдете си тимове. Сега ще бъдете зад петите ми, нали? По петите ми, не зад петите ми. Ами. Ми. Какво правим сега? Аз от тим бягам, па на тим се натъквам. So close. О, има Diamond Match. Тази игра, ако я победя, съм господ. Просто не знам. Оп. Не. Аха, ето го тима. Така. По мене всичко би. Да. Добре. Не. Не.
Чурчка с тъбите. Добре, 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 добре. Кой е този дъма меча и кой е този другия? Аз така не разбрах. Аха, ето го дъма меча. От тук взимам някакви стрели. Добре. Добре. О, не, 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 не. Вие първо двамата се сбивате, после аз. Няма да ме таковате във вашите схеми. Дайте. Бийте се, аз тази игра му да играе до утре. Да се въртят тъй. Обаче то нещо май е хвалил око на мен. Що се на симпатичните, бе, човек? Защо се на симпатичните? Бягай. Ходи се бий Соня там. Аз препускам тука. Идвам от тази страна. Бой. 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 Но няма ти. Бой, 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 бой. Бой. Бой! Точно така. О, да. Ето, не можах да спря диаманта. Та, дами и господа, исках да кажа също и едно нещо друго в клипа, обаче не му стана време. Стримвам. Щях да говоря подробно за стрима. Но тъй като са две игри и са проточи, ще кажа само, че стримвам. Така че посещавайте ги тия стримове малко. Та, успех на всички, които имат матури. Успех, нали? Харесате клипа, посетете ме в Twitch. И ще се видим в... Зацепих. Ще се видим в следващия епизод. Чао, чао.